Точно така, Александър Тодор влезе от резервната скамейка, за да донесе много важни, много ценни и изключително ключови три точки за Монтана в днешния матч, така че първото мнение идва именно от него. Ами първо поздравление за това, че от резервната скамейка влезе и допринесе по този начин за победата на твоя тим. Как видя ти двобоя, за минутите, които изигра, колко заслужена е тази победа за Монтана, колко ценна е тя за вас? Ами благодаря за победата. Според мен си направихме матч труден. Първото по време имахме положение, можехме да поведем в резултата. Уви, вкараха ни гол, трябваше да догонваме. Но това е отбора. Показахме характер, успяхме да се върнем в матча, нали? И най-щастливия съм аз. Победен гол, какво да кажа. Не, първо за тебе с екипа на Монтана, им предвид победен, вкара и срещу Балчик. Колко по-различно е чувството в тези финални секунди на един двубой, когато матчът е наистина толкова равностойна и толкова важен? Е, разбира се, емоцията е уникална. Виждате, адреналина още ме държи. Приятно е. Надявам се да продължавам да вкарвам и да подарявам победи на моите съотборници и на отбора. Сега сте щастливи, усмихнати, но вярвам, след първата част не беше толкова добро настроението, защото изоставахте. Какво промени Николай Митов? Какво ви каза? Знаем, че той е много опитен специалист, който може да добре да работи и с опитните футболисти, и с младите. Но защо Монтана изглеждаше по този коренно различен начин през втората част? В добро естество, разбира се. Ами не съм бил съблекан, аз бях навън, завирявах, но той е страхотен специалист, умее да надъхва момчетата на 100%. Един страхотен тренер, бих казал. Сега трета позиция за вас. Надали някой ви е слагал в сметките въобще за борбата за елита, но идва ли апетита с ядрене? Разбира се, всички искаме промоцията, искаме да влезем в FBET лига. Ще видим, ще играем и ще видим какво ще покажем. Последен матч за годината срещу Черноморец Балчик. Ти донесе победата в първия матч срещу този опонент. Вярваш ли, че отново намигване от съдбата може да има и отново ти да си играе? Разбира се, че вярвам. И последно, този гол искам да го посвета на баща ми, има рожден ден днес, да е жив и здрав, и тата, това е за тебе. Чести и двоен празник, тогава благодаря ти. Благодаря.